Уважаеми зрители, продължава поредица на предаването да ви представяме популярни известни журналисти и сега по изключение тази вечер съм гост в студиото на телевизия Дарц, телевизия от Благоевград, популярна и наложена местна телевизия. Защо съм гост? Защото в предаването тази вечер ни гостува, както тук се изразява в Пиринския край, гласът на Югозапада, Ирина Жерева. Топ журналиста, кореспондента на BTV. Ще засегнем и нейните успехи в професията. Добър вечер! Здравей, Радо! Изключително ми е приятно, че си днес гост тук в Благоевград. Аз имам сантимент към Петрич и за това, че един от любимите ми колеги Иван Кънчев е от Петрич. Така много го обичам него и не само заради това. Но сега тук е колегата Иван Кънчев. Няма да ревнуваш. Няма да ревнуваш, моля те. Така, повода да те покана е, че ти миналата година, нали може на тия си говорене, разбира се, спечели много огромно признание, най-вече от гилдията. Истинското признание, което идва от гилдията. Топ журналист, кореспондент на 20 години на BTV. Как се случи тази история? Всяка година BTV си излъчват кореспондента, който според тях заслужава тази награда. Аз разделих тази награда с колегата от Франция, Деси Минчева Ро, така добра. Че страхотна е тя, много лъчезарна. Колегите са решили да е така. Изключително бях благодарна и все още съм, че те са решили, че ние с Деси сме достойни за тази награда, но пък държа да кажа, че всичките кореспонденти на BTV за мен са най-добрите кореспонденти. Сега това няма спорно. Аз исках друго да маркирам като тема фокус на това, тази награда, защото за мене, специално Пиринския край, ти си най-разпознаваемата. БНТ си сменят кореспондентите през половин година. Също така и с Нова телевизия. Нали, говорим за големите телевизии. Как успя да се наложиш като лице? Защото съм най-стара, може би, най-много време работя в тази телевизия, близо 20 години. Да, почти 20 години си да. Като кореспондент. Може би заради това, а и може би и за това, че не съм сменила телевизията. Mm-hmm. Работя за тази телевизия, не прехвърчам от телевизия в телевизия, от първия ден, в който съм почнала да работя до... Тук яко ме жегна, защото аз съм от тия къде хвърчил по телевизия на телевизии. Няма лошо, всеки сам си преценява. Добре, толкова години. Аз се учудвам на такава. Видимо, крехка жена. Как твоите родители? Ти си потомствен журналист. Баща ти дълги години работи в Радио България. Радио Благоевград, да. Радио Благоевград. Дядо ти пък е кореспондент на БТА много години. Да. Тия хора не можаха ли да ти внушат, че тази професия не е за жени? Разбирам, че си майка на две дъщери. Искам само да ти кажа, че когато... Можах на време да те спасат от тази професия. Въобще не са... И не са и полагали усилия. Нито са правили опити да ме спасяват, нито са правили опити да ме подбутват към тази професия. Баща ми, когато разбра, че кандидатствам за едно място в Радио Благоевград преди много-много години, преди повече от 25 години сигурно беше, просто си направи оглушки. Така ли? Да, сигурно искал да си е казал, тя сама ще реши, че това не е за жени. Не. Да, не е за жени, ама ето, както виждаш. Жена съм все пак. И си я работя с любов в тази професия все още. Това е професия, която от сутрин до вечер си... Не от сутрин до вечер, от сутрин до сутрин. От сутрин до сутрин. Защото през нощта не спиш, не си мисли, че спим. Как те търпи мъжът ти? Еми трудно. Това е тежка трудно история. Трудно ме търпи. Той е герой. Не само ти, той е герой. Айде сега, моля ти, да не... мъжка солидарност тук, а мъже герои няма. Молят, не дай така. Така, кои са забележителните моменти в твоята, които си ги помниш цял живот? Моменти в твоята професия. Ох, Радо, всеки път ме питат какво помниш най-много. Ами при толкова много неща не мога, да помня всичко. Които са ти влезли в сърцето? Не мога да помня всичко. Много неща има, които помня. Наистина, не мога да ти дам само едно нещо. За съжаление, не помня само хубавите неща. Но имахме един случай с едно детенце, което трябваше да спасим чисто финансово, да намерим парички за неговото лечение. Ами намерихме парите за 2 дни. И в крайна сметка детенцето пак след известно време разбрах съвсем случайно, че парите не са всичко, че детенцето си е отишло. Но това, което помня е, че се срещам с страшно, страшно добри хора от малките населени места. Затова аз винаги съм казвала, че харесвам хората в малките населени места, които са много добри. Включително и във вашия край има такива хора. Въпреки, че нали, всеобщо мнение е, че в Петрич били лоши хората, има и добри хора навсякъде. Навсякъде. Да. Всеко стадо има мърша. Точно така. Добрите хора в малките населени места, които живеят за да помагат. Това са ми моментите, заради които работя и заради които живея. Много пъти съм имала възможност да сменя тази професия.
да почна нещо друго да работя, което ще ми е по-спокойно, което ще ми е от 9 до 5. Изкушавала се? Не съм се изкушавала до този момент. Да. Не казвам, че няма да се изкуша. Да. И този момент ще дойде, защото журналистиката не е... Толкова години си репортер, не те ли глозга сега, поне в големите телевизии, до едно време ставаш репортер и след това ставаш водещ на предаване? Това не те ли изкушава? Никога. В един момент напротив, ставаш водещ на предаване? Напротив, аз съм имала възможности и тук в телевизията да водя предавания, съм водила предавания, но не е това моето. Моето е да съм сред хората, да. Аз имам чувство, че си добър водещ на публицистични предавания. Може би на теб това ти е призванието, но на мен призванието ми е да съм сред хората. Не обичам да седя така на едно място и да говоря. Правила съм го, но не е моето. Мисля, че добре ще отива. Ти си имаш каплив език, може би. Е характерно за един репортер, за един журналист. Може би да, но предпочитам да се срещам с хората. Така да ги пипна, да ги докосна, въпреки че този COVID малко ми пречи. Аз винаги обичам да прегърна човек, когато го видя, да го целуна, но сега е малко по-трудно. Не ти правят печетки, но ти си от малкото репортери в тази страна, които успяват с репортажите си да докоснат хората. Ето, това е целта. Да ги карат да се замислят. Това е целта и съм ти благодарна, че така го приемаш. Всичко го пречупваш през себе си. Ти не си просто един обикновен репортер и кореспондент. Съпреживяваш нещата. Всичко, да. Това е нещо, което малко журналисти и репортери днес го демонстрират. Включително и националните медии. Това си е, как ти кажа, ми характер някакъв. Аз съпреживявам и не само работата, всичко преживявам. И в личния ми живот съм така. А защо са такива като тебе са малко в днешно време в българската журналистика? И как да ти отговоря сега за другите, защо не са такива? Всеки човек е... Но затова пък света е интересен, че хората са различни. Ако всички бяхме еднакви... Не дадем, вече самата професия, ние си говорим от много време и в софийските студия, че не се задава читаво журналистическо поколение. В момента няма ярки журналистически лица. Може би си прав, да. Поколението от преди години, когато ние започнахме, това е може би поколението, което ще остане запомнящо се. При тебе, около тебе, има ли млади хора, на които с кев да предадеш това? Преди малко сама ти казах, един Ванката Кънче, ваш петричанец, както да, се казва. Избяга тук. Е, къде избяга? Пак е в медиите. Да, в ОНР, България ОНР, пак е в телевизия, в медиите. Така че надявам се такива като него. Да, има и млади хора, но наистина са много малко. И другото, което е, идва един млад човек при нас, иска да почне работа, обаче иска ти да му постелеш всичко. И на него да му е готово. Няма как. Занаят се краде. Стоиш, гледаш, слушаш, гледаш и което ти харесва, си го открадваш. И вече вкарваш и от себе си. Така, да засегнем. Аз те поканих, освен тия чисто човешките теми, любопитно ми е ти като един от уважаваните кореспонденти, доказали се кореспонденти на BTV, национални медии, това е и това да се пребориш, да си кореспондент на годината в BTV, това е голямо признание, не можеш да го отречеш. Любопитно ми е ти като голям популярен кореспондент на Пиринския край, как гледаш на обществения живот в страната? Какво ще рече обществения живот? Прехода, как го оценяваш живота си, 30 години? Живота си върви... само да ти кажа, че преди 30 години аз съм била дете. Така, окей. Така, че... Имаше големи надежди преди 30 години за по-нормални живот. Ама аз съм пълен оптимист и сега имам надежди. Така ли? Ама и сега имам надежди, че нещата ще се променят. Към по-добро. Ама въпреки, че в момента е така, сме към едно дъно вървим. Ама в един момент ще се издигнем и нагоре, българина, няма как. Българина вика, от 30 години се копаеме в дъното, не го ли стигнахме това? Дъното е много голямо. Така ли? Да знаеш. Още може да копаме. Може, много. Спокойно може да копаем още. Ето сега. Защото не знаем какво е истинското дъно. Така. Разбираш ли? И затова, да не го научаваме. По-добре да не го научаваме. И затова си копаем, но не може да е винаги така. И защото сега ще ме попиташ сигурно и за политика, въпреки че аз не искам да говоря за политика, защото искам да съм така, да съм обективна и не искам да залитам по никакъв начин в така политически аспект, но политиците са на отражение на нас хората. Сега за такива политиците и хората сме такива. Ама няма винаги да е така. Тук не съм съгласен. Може, аз не идеята да сме съгласни. Казвам следното. Идват избори. Така. Питаме, покажа няколко репортажа, които ще коментираме днес в предаването Гласът на Петрич. Ето сега идват избори. Така. И питам баба Пена, примерно цело Михнево. Дошло ли е някоя партия във вашето село да направи общо събрание и да каже, ето сега идват пресрочни, поредни парламентарни избори. Правиме, примерно, партията Хикс, Игрек, правиме общо събрание, на което да избереме кандидат депутати. И тя вика не. Идват избори. Партията ще каже, ГЕРБ ще дойде, това е нашата листа с депутати, БСП ще дойде, това е нашата листа. Някой питал ли е хората за тия листи?
Никой не ги е питал. Идва партията, идват избори, казват, това е нашата листа, гласувайте за нас. И сега хората, обаче политиците на среща много често в студията ще чуеш, това е глас народен, глас Божий. Щом народа ги е избрал, никой не ме е питал за тази сега. Листа, тоя или ония да бъде. То за това са партии, всяка партия си избира своите хора, пък ти имаш такъв избор от партии, можеш да си избереш от която партия, който си пожелаеш. Да, аз говоря за листа, кандидат, депутатската листа, никоя партия не си е направила труда да направи общо събрание, да каже, ето, ние имаме, изборите ни позволяват, листата да бъде 20... И баба Пена да реши кой да е... Да, на общо събрание да се избере, ето, от, ето селото да каже, имаме, един от вашето село искаме да бъде в нашата листа. Ето, правим общо събрание, има резон, кой да бъде? Има резон кой да бъде? Това някакъв. И политиците злоупотребяват с това нещо, казват глас народен, глас Божи. Дай ми идея, ето. Е, сега може да гледат. В каса си на репортер, често си могла и си задавала неудобни въпроси на политиците. И аз те сега си от другата страна на барикадата. Питам те, ти си един от уважаваните кореспонденти в тази страна. Не те ли боли, виждаш, че страната ни се управлява от корумпирани типове, посредствени, в България се управлява от посредствени политици. Съгласна съм. Нека да си го кажем. Не ти ли е болно? Не виждаш ли това, че няма сили, които да обърна тази грозна тенденция? Ама болно ми е, как да не ми е болно? Но то не може хитреца да бъде на върха. До кога страната се управлява от селски тарикати? Ето, в началото ти казах, копаем дъното, ама в един момент ще тръгнем нагоре. Айде, дано да е скоро. Добре, не е ли? Аз мисля, че това е просветителската мисия на журналистическата гилдия. Да биеме тъпаните. Не веднъж си попада в ситуации, в остри конфликтни ситуации с кметове, общински съветници, депутати. Някой трябва да каже баста на това нещо. Трябва да се обърне тази тенденция. Абсолютно. Не може да сме най-зле лошата страна на управление в Европа, най-бедните да сме, най-корумпираната. Всичко де е с това най-лошо. Не сме толкова зле като нация и общество. Поне аз така си мисля. Виж сега, всеки трябва за себе си да отговаря, наистина. И аз, когато съм имала такава ситуация, ама никога не ми е мигвало окото да си кажа моето мнение, дори с риск да имам след това проблеми. Не. Обаче, ако това го направят и ти, и този оператор, и другия колега, и третия, и четвъртия, ако всички това го правят, да, нещата ще се обърнат. Ето тук е момента за това. Има ли солидарност в нашата професия, според тебе? Между конкурентните канали, другите телевизии, другите радиа, истината, ако трябва да ти кажа, солидарност няма. Няма. Особено в нашия край. Е, това е проблема. Да, това е проблема. Солидарност няма. Значи, когато... Всеки гледа другия дали е по-добър или не. И дали има някаква... Не е окей. Okay. Аз не виждам нищо. Ето, примерно, казвам ти откровено. Правиш страхотни репортажи и когато аз съм бил в малко случай, че имам възможност да бъда репортер, съм търсил да поднеса по начина, по който ти го правиш. По начина, по който други колеги го правят. Да, и не виждам нищо лошо, нищо срамно в това нещо. Добре, бе, Радо. Всеки се учи от най-добрите. Ама ти не виждаш. Да, ти не виждаш, ама други не мислят така. Едно време не беше така. Едно време журналистите се подкрепяхме. И аз така мисля, защото аз съм от 20 години ето и в сферата на журналистиката. Но какво сега не знам какво се случи. Аз отскоро отново почвам предаването Гласът на Петрич и местните петричани, които са по-старото поколение, казват, ние не бяхме такива петричани. Ние бяхме по-солидарни, по-задружни. Откакто дойде така наречената демокрация, ние се затворихме, озлобихме се, настроихме се един срещу друг. Има ли шанс това нещо? След като ти го казваш това за Петрич, аз ти го казвам същото за Благоевград. Ами направи си сметка. Значи навсякъде е така. Навсякъде. Ама това може би съзнателно се прави. Не знам дали е съзнателно или е подсъзнателно или е провокирано от нещо. И действително не знам как могат да се оправят нещата. Мога да кажа само за себе си, че аз ще ръчкам до последно. Да. А пък ако всички го правят, оптимист съм, да. С много мои колеги, журналисти, аз често казвам журналисти от София и от страната, си говорим, че съзнателно се работи да бъде опростачена тази нация. С каква цел? Да. По-лесно да бъде манипулирано на общество. Да, всички така говорят. Май се получава. Всички така говорят и в действителност наистина нацията се опростачава. Хора, които не са прочели две книги в живота си, командват парада, както се казва. Никого не визирам, просто в всяка сфера е така. Аз контактувам в моята професия и с хора от ниските етажи, както и колкото и грубо да прозвучи, и с хора от високите етажи. Еми, извинявай, не мога да ти кажа, че тези на високите етажи са по-интелигентни от тези. Не мога да ти го кажа това. Това е тъжна констатация след толкова години работа като кореспондент. Има и при едните, и при другите. Има много интелигентни хора. Има хора. Но те са единици. Но те са единици. А не може, според мен, не би трябвало да е така. Според мен, за да заемаш някакъв пост,
ти трябва ама много да си учил. При мен много често идват жители от Петрич, казват господин Любенов, такава и такова жалба имам, полицията не ни обръща внимание, общината не ни обръща внимание, ООН не ни обръща внимание. Телевизиите се превърнаха в последните институции, които хората виждат някаква надежда, някой да им оправи положение. Така е. Защо е така? Как се го обясняваш? Точно защото не работят институциите. Сега аз ли трябва да го кажа, за да се повярва, че е така? Така е, хората не вярват на институциите. Хората вярват на нас, медиите, повече отколкото вярват на институциите. Постоянно ми звънят да ми кажат, примерно, за най-различни институции, като почнем ВИК, енерго или така нататък. Ама чакайте малко, вие при нас ли си плащате водата, сметките, или тока? Да. Да, сметките. Но никой там не обръща внимание. Много пъти сме помагали за всякакви казуси. Не. Хем се радвам, че съм помогнала на тези хора. Хем пък си казвам, защо аз, а защо не този, на когото му се плаща? Добре, това не те ли отчаява? Не ме отчаява, защото просто аз съм си оптимист по рождение и винаги ще си бъда оптимист. Каквото и да ми се случи, колкото и валяка да минат така върху мене, аз ще си остана оптимист. Не ме отчаява, но е неприятно. Неприятно. Да. Кажи ми сега за тук, значи да кажа на уважаемите зрители, те сигурно знаят, да наблюдавате в националните медии, ти си потомствен журналист. Потомствен, да. Разкажи ми за твоята история. Дядо ми Георги Жерев. Най-любимият човек в живота ми. Mm-hmm. Това е моят дядо. Той беше писател, беше кореспондент, беше заместник главен редактор на Пиринско дело тогава и почина в моите ръце. Така ли? Да. В моите ръце почина... На колко години си била тогава? На 20 и няколко. Точно колко не си спомням. Значи голяма си била. Да. Аз бях в болницата, когато му топих устата с вода и той в този момент почина. Изключително много го обичам до ден днешен и той е човека, който ме е направил мен журналист. Mm-hmm. Попивала съм всичко, което той ни е разказвал в Ковачевица. Аз не знам дали знаеш, но съм израснала в село Ковачевица. Mm-hmm. Всяко лято по 3 месеца изкарвах там. Дядо ми на едно мъничко столче седеше, когато не пишеше, на пишещата си машина. Седеше на едно столче с цигарата, на измената цигара в ръка и ни разказваше за живота. За живота, за работата му, за професията, журналист, колко е отговорна. И аз винаги съм знала, че микрофон е отговорност. Въпреки, че той не работеше с микрофон, той по друг начин пишеше, но изключително много го обичам. След това баща ми беше журналист 20 години в Радио Благоевград. Израснала съм реално в семейството на журналисти. Чичо ми също се занимава с фотожурналистика. Около мен от братовчедите ми също поеха по този път, но дядо ми е човека, който ми е дал на мен хляба в ръцете, хляба, както се казва. И така. И любимото село Ковачевица, където съм си изкарала, невероятно детство. Днешните деца няма такова детство. Те пред компютрите, между четири стени, а от телефона на компютъра и на телевизора. Това им е детството. А ние там тичахме по тиклите, ако знаеш какво е тикла. Не. Тикла, това е каменната плоча върху покривите. Да. В Ковачевица всички къщи са с такива покриви, стикли. Да. И ние тичахме вечер, бягахме, защото пък той беше Цербер. 10 часа вечерен час ти трябва да спиш, ама как ще спа, като цяла нощ е пред нас? И по покривите бягахме и обикаляхме селото и на сутринта на баба ми и бабо Ирино, аз съм кръстена на нея. Абе, вашите внуци, твоите внуци са ми изяли малините. О, не, те в 10 си легнаха. Така си ги мотаехме баба ми и дядо ми. Ние бягахме по пижами, обирахме малинажите. Ходихме в гробището, разравяхме, беше нещо страшно. Страшно. Да. А за детството няма нищо страшно, че сегашните деца не прекарват детство, което ние сме имали. То няма и как. Педагози са казвали, че всеко детство си има неговите нужди и потребности. Твоята по-голяма дъщеря подава ли признаци, че ще поеме или не? Не. Никакви, по-малката също. Верно ли? Да. По-голямата ми дъщеря си е перфектна в математиката, тя си е поела нейния път. Математиката на мен беше най-слабата страна. Малката ми също е така, математиката е любим предмет. Не, и по-добре. Ще се забиват в IT сектора. Еми, сега не знам дали в IT сектора или в някой подобен. Нищо ми върват математиката, но там трябва да се забиват. Пътя си е техен, те си преценяват, но никога не са имали. Може би, аз така си мисля, че може би те са виждали, че майка им постоянно не е вкъщи. Не е вкъщи. И може би това е една от причините. По никакъв начин не се насочват към тази професия. От дистанцията на времето съжаляваш ли, че по този път си поела? Не, за нищо не съжалявам в живота ми. Не. За нищо не съжалявам. Каквото е трябвало да стане, е станало точно по този начин.
Мале, настръхвам от това, което казваш. Сега искам да покажа два мои репортажа. Откази от тях, не целите. С удоволствие ще ги видя. Искам да ги коментираш, да видиш какво се случва по малките населени места. Не, че не го знаеш, не, че не си се сблъсквала. Идеята е да коментираш за това отчаянието, което е завладяло цяла България. Нищо, че идват избори. Нищо, че пак ще ни обещават мед и масло и ще цъфнем и ще вържаме. Но картинката една в малките населени места, там в София, на жълтите павета. Картинката съвсем друга. И ти го знаеш много добре, няма нужда да ти го обяснявам. Моля, колеги, видео. В момента по списък жителите са около 150, постоянно живеещите са около 80. Местните разказват, че не са ходили на сватба откак дойде демокрацията. В селото едно дете няма да видите. В селото 75 деца преди демокрацията да стане владия на пансион. Защо го прият? Това е едно дете няма, така ли? Едно дете няма. И това не е добре. Еми не. Такво е, такво е. Пай, и женят се, някой па деца не създава. Тук, от кога не си бил на сватба? От демокрацията по-напред, да. А село Долна Крушица е само една малка извадка от случващото се с малките населени места. В този момент се сещам за вазовият призив «Елате ни вижте». Той е трагичен разказ за несбъдналите се надежди за по-добър живот в селата на свободна България. Като показва мизерния селски живот, творбата критикува отговорните за страданието на народа държавници. Оскотелите от бедност и отчаяние селени, които нямат сили да се борят за достоен живот. Могат само да се надяват на милостта на висшестоящите, ако зоват им за помощ някога, бъде чут. Уважаеми зрители, намираме се в Китното село Скрът. Тук жител от селото ни потърси, жалва се от неадекватни действия на кмета на село Скрът. Добър ден! Добър ден! Вашето име беше? Славчо Райчев. Господин Райчев, каква е вашата жалба? За какво се оплаква? Жалба е за това, че тук 10-12 метра не поставиха бордюри. И ако дойде една буря утре, тази вечер или утре, къща ми ще се наводни. Кога е тази история тук с тия бордюри? Около месец ВИК смениха водопровода и казаха, че кметството се оправи. Не, вика, не правим бордюри. Бях при шефа на ВИК, господин Ивайло Христов, вика, бори се към кмета. Да, не е наша работа. Кмета на село, скрът. Кмета на село каза, няма да го направя, ние сме конфликт с него, понеже не съм гласувал за него. Аз за младите не гласувам. Това е кмет на жителите, той не е ваш кмет личен. Има, така е, тук има един реваншизъм прави, кой не е гласил за него, това не е за него фактически. Аз също трябва да се обърна към прокуратура, трябва да занимая се с този кмет, защото той цял живот не е пипнал друга работа, освен кодраманна дейност. От две години как е кмет. Това са сериозни обвинения. Сериозни обвинения, да. Някой път е фащен за незаконно прекарване на стоки. Залаване. Това е страшно това, което казва. Аз казвам, че аз стоя за думите си. Залава е някой път и наказване. Кой е наказване, не знам. Нека да го опита прокуратурата. С какво се занимава този човек? 30 години. Повече от 30 години. Колко тук е мандата, кмет? Сега първи е мандат, но втори път няма да изкара тук мандат. Никога. Това е първи мандат? Първи, да. От коя партия? ДЕРБ. Аз съм Козирог, зодия. Некой ли нич. И не ви е страх за живота? Не ме е страх за живота. Утре да не ви прибият? Здраве да е. Не ме е страх. Тук не си поплюват бандитите тук по тия краища? Е, не си поплюват, ама съм без нищо вкъщи. Мале, страшен сте като. Взимава съм мерки, паднали ми вкъщи, да си прави смета как ще влезе, как ще излезе. Ти го тепаш. Абе, защото че намера, не съм без нищо. Това е. Това са ежедневните репортажи на телевизия БАЦ.
страха владее голяма част от малките населени места. И това е разбираемо, защото аз изкочил, аз и останал на улицата, в малките населени места, в малките градчета няма и работа. Това е в момента модерната форма за наде. Преди по лагери ги затваряха и така нада. Сега хората ги оставят на улицата. В момента страха владее не само Петри, цялата страна. Това е едната гледна точка. Другата гледна точка, че се обезлюдява целата и на никой не му пука и не му дреме за това нещо. Това е прочит на това, което видя сега. Първият репортаж, който ти го видяхме, натъжи, честно да ти кажа, но това е действителността. Това, между другото, е световно явление, не само в България. Така, това е, да. Хората отиват в големите градове, селата обезлюдяват, но пък има една сега, аз пак с моят оптимизъм, има и една сега тенденция, че пък много хора, да, се връщат. То на ден... Това е заради COVID ситуация. Не заради COVID ситуация. То на ден минах през едни мои близки, които са в, живееха в града със сериозен бизнес и са решили да се да отиват на село, да им е спокойно, да им е хубаво и се чувстват много добре. Обаче пък другият ти репортаж, този пълен симпатяга, дай да го намерим да ни стане един кореспондент от Скрът. От Скрът. Да, този дядо с очилата. Виж как не го е страх човека, ама такива трябва да са всички хора. Между другото, понеже в края на неговото интервю, той каза, аз вкъщи не съм си без нищо. А, си спомням с моят оператор преди години, в Гърмен имаше така една история с проблеми между жителите на Ромската махала и жителите на Гърмен, които почнаха така стояги, се биха. Беше много грозна история, между другото. И след това записвам един дядо, на живо, всъщност не го записам, на жива връзка и по време на живата връзка той извади един пистолет. Ето вкъщи с това се пазя. И шефа на полицията, който ни беше също на живата, така подскочи назад. Така че и този твоя човек е същия. Навсякъде има такива образи. Да, навсякъде има такива образи. Ама това са истинските хора. Живота не е само в София. Даже не е в София живота. Ето, там е живота. Като маркирахме темите за Петрич, ти имаш една интересна история за Ало измамник, който се оказва, че от Петрич. Как? Разкажи за тази история. А, сега какво се случва? Звъни ни телефона в офиса. Да. Вдигам телефона, ало, и чувам, ало, мамо, здравей! Валката съм, Валери! Убих човек! Мамо, сега ще говориш с адвокат Марковски. Друг глас, да. С акцент от Северна България. Да. Здравейте, госпожо, аз съм адвокат Марковски, така сина ви бутна с колата, но беше пиян, бутна с колата човек. И ти веднага разбираш, така, че нещо... Веднага ме ми светва, че това е... Обаче влизам в роля веднага. Да. Казвам, моля ви се, дайте ми валката. Викам, валка, мамо, какво трябва да направим? Ами, мамо, 10 000 трябва. Валка, имаш ги, мамо, знаеш, че за друго ти бяха, няма да ти купим кола. Парите ти ги давам, моля те, дай ми човека, само трябва да ти спасим живота. И другия адвоката пак. Госпожо, къде ще дойдете? Аз викам, ще взема вестник под мишница, за да ме познаете. С черно съм облечена, защото съм вдовица. Ще се чакаме на моста на влюбените в Благоевград. Моля ви, само не тормозете детето ми, моля ви. Парите ви ги давам, само го пуснете. Затварям телефона и звъна на икономическа полиция тогава, си спомням. Направихме връзката. Да. Момчетата отиват на срещу моста на влюбените в едно барче. Чакат ни там тихичко, аз с вестника под мишница и с плика с парите. Да. Уж, чакам човека, идва някъде, къде е сина ми? И той, дайте ми парите и ще ви дам сина ви. Дава му плика една с жален поглед. Как па не ме познаха? Аз се представих, че съм бабичка, а нали, на 60 кусур години, това беше преди край, години. Той ще да те познае веднага. Не, и смисъл, аз им бях казал, че съм възрастен човек, а тогава това беше отдавна. От една колежка даже взех черната шуба, така да се прегърба малко. Давам им плика и в този момент идват и го потрупват полицаите. И впоследствие, след време се разиграва вече в съда, че този се го разкрили кой, че ще го съдят, че от Петрич. Аз съм бремена, отивам и той ме гледа лошо в съда, че видиш ли, нали, аз съм го разкрила. Да. Той не знае на кой е попаднал. Ами да, не знае на кой е попаднал. Как го беше набрал този телефон случайно? И какво излиза, че ние в Петрич сме големи бандити? Ми сега просто този беше такъв. Кажи ми една хубава история от Петрич. Може само лоши неща да говорим за петричани. Айде сега, хубава история. Много ви е хубаво в Петрич, пък много ви е чистичко на някои места. Предишният вътрешен министър в кабинета на Бойко Борисов Младенов, като дойде да открива ремонтираното РПО Петрич, и аз го питам, с какво свързвате Петрич? И той ми казва, тук е едно растение. Между другото, сега ми каза за растение, най-скъпия букет в живота си. Така ли? Съм го получила в Петрич. А, така. Но не от... То пак от мъж, пак от там местен ваш. Значи от Петри, петричани. Да, но не е в знак на любов или еди какво си. Ами беше огромен букет канабис. Jesus. Да. Огромен букет канабис ми подари един поп.
Отец Калудов, помниш ли го? Не. Той беше задържан за държане на наркотични вещества. Не ми казвай, че ти имаш принос за това, че са го задържали. Не, сега не си спомням точно да, приноса. Не, задържаха си го човека, но отидох при него, за да запиша жена му, да, която се призна за виновна, втората му жена. Тя се призна за виновна, че тя отглеждала канабис, а нещо май се лекуваше. И тята, и първата, и втората си лекуваха нещо с този канабис. И тя ми каза, обичам го като пръв, защото той беше втори мъж. Не като втори, като пръв го обичам. И аз казах, добре бе, какво означава канабис? Аз никога не съм виждала. Той вика, при мен такова няма. Викам, бе, това ли е тук? И му показвам някакво цвете. И той, ела, ти покажа какво е. И ме заведе в двора и ми набра един букет и ми го подари. И аз целия си якъл си го взех в чантичката вкъщи, как не ме спряха по пътя. Е, как ти си известна. И ето ти една весела, да, весела история. Финално изречение от твоите репортажи, интересни ми историята, когато цели екипи на български екипи са отразявали протестите тук в Серес, тази история. Фермерската история. Да. Къде цели екипи били нападнати. Ебе, нападнати, малко силно казано да ти кажа. Силно казано беше нападнати конкретно за този случай, но да, в действителност те бяха доста емоционални самите фермери. Не вярваха на никой. Защото просто български екипи. Не. Не беше насочено, че сме, защото сме български екипи. Просто защото може би искаха да ги отразим по начина, по който те искаха, а може би просто бяха изключително емоционални в този момент. Те си гонеха техните си интереси. Гърците знаеш, че си гонят интересите до дупка и си ги постигат. За разлика от нас. Да, за разлика от нас. И така леко се сборичкахме, така да се каже. Ама въобще не го броя това като някакво нападение. Не, сериозен не. Не. Живи, здрави, нищо ни нямаше. Е, имало ли случай, когато си била на ръба, да страхувала си се, когато се отразява някакъв репортаж? Абе, да ти кажа, мен така не ме държи... Не имала такива моменти. Имала съм много такива моменти, но така ме държи адреналина по време на всеки такъв репортаж, че не го мисля. И вече след това, като се прибера вкъщи и си казвам, леле, аз тук можех бая да загазя. Да загазиш. Ама, забравям го много бързо и на други ден пак е същото. Да. Вечер лягаш с тази емоция, на сутринта ставаш бодър. Защото отстрани много лесно изглежда това, което ние правим. Обаче хората не си дават сметка за това нещо. Може би не си дават сметка. Скоро отразявах един случай на благотворителна кампания в Коларово за една жена, която е съпруга на един от популярните там обичани, харесвани отци в Петрич. Жената е раково заболяване и събираме помощи. Знаем историята, да. Интервюрах една там местни жители, които се включат в тази благотворителна кампания. И жената, една от жените, се възмущава, че в България не може да се прави трансплантация на костен мозък. Вика, това е абсурдно в България. Тя вика някаква лека операция и очудвам се, че това не може да се прави в България. Не можеш да кажеш на операция като трансплантация на костен мозък, да се каже, че това че е лека операция. Лека операция. Това е изключително тежка операция и доколкото знам се прави един или два пъти в годината в България. Такова нещо. Но с лекота се говорят тези неща. Предполагам, че и за нашата професия се говорят. Вероятно, да. Но за някои неща и ние си даваме повод. Знаеш дрязгите между журналистите, да. Етикета, че са поръчкови журналисти, едните играят за едните, другите за другите. Да, защото един поръчков самите има ние... и ти слага клеймо на всички. На всичките, да. Хората не ги знаят тия неща. Мога само ти кажа, че никога до сега не ми се е случвало да съм взела подкуп от някой. Не, че не са се опитвали. Опитвали, да. Не, че не са се опитвали хора, които знаят, че подготвям някакъв репортаж и да ми пратят човек, който да ми каже, абе, питат колко искаш. Да. Николко не искам. И колкото и дадете, и малко и много няма шанс. Финално изречение. Усещаш ли признанието на хората за твоята работа? Удовлетворението. Сред хората, много често го усещам. Много често го усещам, чувствам го. Чувствам, че много хора ме обичат, както и аз ги обичам. Да. И с много хора, за които съм правила репортажи, години след това аз съм приятел с тях. Наистина. Да. Допускам ги до сърцето си, до семейството ми, до дома ми дори. Дори съм идвали на гости или аз съм им ходила на гости. Съм била изключително добре приятел от тях. И искам да завърша пак с едно изречение на дядо ми, което каза точно преди да почине. Ирка, велико нещо е семейството, велико нещо е живота. Ето това е истината. Живота и семейството. Как искаш да те запомнат зрителите? Зрителите? Да. Хората, които гледат твоята работа ти кажа, всеки ден. Само искам да ти кажа, че на втория месец, когато един журналист вече спре да е журналист, него не го помнят. Помнят го една шепа хора, които наистина
по някакъв начин. Семейен кръг е ясно. Ясно е семейен кръг. Или да, на хората, на които си помогнал. Няма незаменими хора. Един, като не работи вече, идва друг на негово място. Така че за мен е важно, докато съм в тази професия, да я върша добре и вечер, като си легна, да си лягам с чиста съвест. Това е за мен важното. Добре, нека така да завършим. Нека. Уважаеми зрители, Ирина Жерева, специален гост на предаването Гласът на Петрич по телевизия Бац.